Ние имаме доста успехи. Ние живееме в Сръбска община, 7 села сме в община Бабушица. Успехме за тези 4-5 години да издействаме, да върнем да бъде майчин език от тези 7 села. Успехме да поставим двоезични таблици, успехме да поставим улица, главна улица Озвонци Христо Ботев. Сега трябва да поставим и паметник Христо Ботев. Искаме да кажем пар моменти, които тази година трябва да се случат, които че най-вероятно трябва да ни помогне Национален съвет. Тази година през накрая май, тогава ще бъде поканен най-вероятно трябва да бъде Румен Радев, председателя на България Озвонци. Вече сме договорили, че поканим и председателя на Общинския съвет, на председателя на община Босилеград, на Национален съвет и всичко. Тук може да ще трябва малко подкрепа и от Национален съвет. И друга подкрепа, че най-вероятно искаме на 12 юни. И сега задната черква в Звонския край реновираме в Кусаврана на 12 юни, че бъде специално освещение на черквата. Тя е просто била хрунала. Тя е 1650 година направена, 90% вече върнахме.